Като всички положения е важно, сега то, целият процес по конструиране на Висшия съдебен съвет, включително по развитие на моя процес, защото времето, в което той се случва сега, не е случайен, да бъдат прозрачни и внимателно наблюдавани, защото факт е, това е историята на страната. Няма как да бъде лесно този преход, който до сега, от 90-та година до сега се осъществява, показва, че политическите сили нямат интерес да осигурят независимост на съдебната власт. Посегателства е имало винаги, сега просто са изключително вербално агресивни и може би преминават всякакви граници. В доклада на Европейската комисия се казва, че не се изисква от България да постигне стандарти по-високи, отколкото държавите членки на Европейския съюз, а поне тези стандарти да бъдат съизмерими, което означава, че не казват прав текст. Че сме далече от това. Добре, как може... Сега, има малко спекулации по тази тема. Всеки, който се изказва в публичното пространство по темата за независимостта на съда, всички се кълнат колко независими искат да бъдат съдиите. Изведнъж, ето вие казвате, има манипулация, има натиск. Кажете, имате ли рецепта как да се случи това? И другия ми въпрос е, от 2009 до този момент... Какво пищи така? Добре, нещо пищи. Важното е ние да не пищим. Та, някой опитвал ли се да натиска вас? Аз мисля, че естеството на съдийския труд е такова, че по поведението ни в зала бързо се ориентират страничните наблюдатели, включително тези задкулисни врагове, за които настоящия омбудсман каза, че кадруват зад Висшия съдебен съвет, кой, на кого и как може да бъде въздействано. Но механизмите за въздействие са различни. Част от тях младите съдии споменаха по ясен начин на пресконференцията, която дадоха. Единият от механизмите за въздействие на съда е чрез поддържане на стреса от голямото количество работа и от несправедливите условия на труд, а също така и от непрозрачното кариерно израстване. И това са... тези механизми не са измислени от българската държава, нито, в смисъл, нито от нелегитимните кръгове на власт тук. Те поначало се използват навсякъде. Има и други механизми. Те също винаги са по посока на това да се плашат хората. Никога, мислех си, като говорих с журналисти последните дни, никога, директно никой не ми е ходатайствал по дело. Може би си спомням един единствен случай, в който, по мое дело, след като го приключих, имаше опит да бъда притеснена. Беше дело за наказателно, да, съм наказателен съдия, винаги съм била наказателен съдия. Бях съдя в районния съд, още не бях несменяема. Бях постановила оправдателна присъда срещу гражданин, който беше се опитал да се свърже с следователя, разследващ самоубийството на прокурора от Върховна прокуратура Николай Джамбов. И няколко пъти по телефона му беше казал, че главният прокурор Никола Филчев е виновен за това самоубийство и трябва да бъде разследван. Това беше обвинението. Оправда го, този процес поначало явно е бил важен за тогавашното управление на прокуратурата, защото информация за него трудно изтичаше в медиите, нямаше и журналисти. След като дойде прокурор от Върховна касационна прокуратура в кабинета ми, каза, че иска мотивите, защото Никола Филчев смятал, че са принос в правото, искал да ги разпространи и попита кога става несменяемо. Предполагам, че това са финните механизми, в които се държи, как се казва, приковава се вниманието на магистрата, който в конкретния случай е постановил решение, което не е в полза на власт имащ или силния човек в системата. И е нещо като негласно предупреждение за по-нататък. Но самата аз не съм имала опити да бъда принуждавана да постъпвам против съвестта си.